Slušaj, mamo. Ne idemo još, čekaj. Ще дойде ovo dvoje prvo. Усмихни се! Националният състезател на България пристига. Николинка Кадиева дърпа евлека. Идеш ти, kad ti budeš dole, ja idem za tobom. Hajde. Ето идва. Днеска няма нито едно падане. Hajde. Не е късно да падне сега. Националният състезател на България пристига. Не е падала въобще, не е късно да падне в момента. Ето наближава, пуска се, пада, не можа да падне. Давай, пускай се надолу, да покажем на нашите зрители, драги, какво спускане прави. Да. Тя е национален. Тук пречите на хората. Така. За сега добре се справя. Хайде, мамина Златна. Почиваме си. Давай, покажи как за първи ден се качваш на ски и как, чакай, давай. Браво, с засилка, чудесно. За сега е добре. Хайде, Христи, след нея. Браво. Ето това е нашето семейство.